Велик Баро поздрави Таро Цоко машината за баща си Ники. Този поздрав до твоя син Цоко с много обич и уважение. Честит рожден ден, тате! Днес искам да ти благодаря за всичко, което си направил за мен през годините. Ти не си просто мой баща, ти си човекът, който ме научи да бъда силен, честен и да не се отказвам пред трудностите. Благодаря ти за всяка подкрепа, за всеки съвет и за всяка подадена ръка. Ти беше до мен в хубавите моменти и в трудните дни, и винаги си ви показвал какво означава истински мъж и истински баща. Пожелавам ти преди всичко здраве, защото то е най-голямото богатство. Нека щастието никога не напуска дома ти, а късмета да бъде твой верен приятел. Нека всеки ден ти носи спокойствие, радост и поводи за усмивки. Гордея се, че съм твой син и се моля Господ да те пази още много години. Нека бъдеш жив и здрав, за да седим още дълго на една маса, да се смеем, да празнуваме и да създаваме спомени заедно. От сърце ти казвам, обичам те, тате! Честит рожден ден, Ники, от твоя син Цоко.